Здравейте всички, аз съм Атом. Днес ще играя Minecraft, Hunger Games или Skywars, зависи. Както ви казах, аз съм Атом и няма да си гледам изключителни, нищо, че го качвам от този профил. Нали, не го качвам от моя таблет, качвам го от на брат ми, понеже телефонът ми трябва да се прави. Ще си изключа чака. Да, ще изиграем една или две игри и ще спрем тук. Добре. Добре, как да се сложи скин, нали такова. И не. Ще се опитам да наваксам тази седмица колкото мога. Но да лайкнете, субскрайбнете и да споделите, понеже аз съм в Германия там на гости при него, а той малко може да снима. Така че за една седмица ще се опитам да кача видео. О, боже. Вероятно ще трябва да бягаме нехти. What? Да. Добре, ще започваме да играя. Тази нещо не ми за Коледа ще се взема таблет. Аз имах таблет. Много чупих. После го купих още и пак чупих. За което ви кажа, ще наваксам с видеята за една седмица, понеже ще се хода и не отивам в България. Отивам в Чехия и там ще снимам от мой канал. Искам да си сменя името, но да ми кажете как, защото нещо не ми дава. Пише ми постоянно променяйте твърде скоро, пада името на вас. Сигурно вече 3-4 години как го държа. Нещо е такова. И ще се опитам да ще си купа от тук нещо, ще видя по колко евро е. И ще видите, преди малко станах и веднага такова тръгвам да направя видео. Ще видя 3 секунди, майко. Добре, тук трябва да внимавам. Тази игра. Жака ми меча. Така ти мазницки, брат. Когато беше един меч.
И така, браво. И то нищо не. Ето го и брат ми смотрите. Нищо правя видео. Видео. А да направи видео. Не. Защо? Ще не знам. Добре, това явно е било капан. Ще дам капан. Мълчи, играй. Така, я сега в лавата да се дам първи как се излепен. Има чест! Аз съм идиот. Точно когато ще се самоубивам и ще има чест. Значи аз съм доведен къде. Добре, този мод ще хареса. Просто първи игра. Аз съм Кевин. Глъкни! Ел. Чел. Гефел. Много си данен, за тебе умрах. Чекил фрои. Чефа. Фаро. Ласе. Лас. Даже нищо не брах. What the fuck? Как виждате, имам детектор пак. Мъкните! Женете ме направо си тренирец. Мога да го понася. Кой? Койчо. Вау, за една пръчка, човек. Не, това е дървен меч. Добре. Няма смисъл. Това беше от мен Атлон и ще се видим в другото видео.